И здравейте, приятели! Аз съм ZeroBG и днес играем Clash of Clans, приятели. Реших, че това ще е най-добрата игра, на която мога да направя такова видео. И най-добре ще се получи, мисля. Да, нека да продължим с тази игричка. Това е моето скромно градче. Добре, какво е това? Train Troops. Ооо! Да. Искам записите от охранителните камери на всички пунктове за пътни такси на Чакай. Благодаря. Възможно е тази идея. Не. Или пък айде. Ще тренвам. Само пари да имам от нея. Ей, ми дава 20, ми 19 ми дава. Сега чакам да ми заредат те барбариани ли се казваха, не знам. Имам 7000 приятели. Няма да ги харча за каквото и да е. Но ми събирам 10 000, защото искам едно момче да ме включи към неговият клан. Той каза, че ще ме включи. Той ще се присъединя към неговия клан. Чакай, това фоли е вече. Още 15 такива ми остават. Аз за сега имам 6. О, дай ми пари. Ай, няма. What the fuck, какво правя? Това левела ли ми е? О, чакай, кланс. Какво? What? Killer. Висит. Вижте базата на този, с когото ще таковам. Базата на този, който ще ме включи към неговият клан, ето я. И нея. Добра е. Синичка такава здрава. Добре направено, има идеи. Бойците. What? Бойците? Това на английски ли е? What? Мага. Return home. Много бързо зарежат тебе. Барбарианите май са ми готови. Още 4 ли бе? Какъв тос? Какво става, негър? Ето Уич. Мен ме кефи много ето герой Уич. Т.е. вещица. Кефи ме и Джайанта. Той е много здрав, много такъв. Ама най-силният е... Ето. Не знам какво е това, ама... Добре, вече са ми готови. Те войници, не знам какви са. Матч. Само да не е много здрав тоя. Че му вие басата. Не е много здрава, бе. Значи барбарианите ще ги сложа тук, до това дръвче.
всякъде има оръжие, трябва да мога да ги разцепим. Окей, той има само едно оръжие, което да ги защитава. Това не е на добре, ако го нападне някой, примерно аз. Сега ме бах мамицата. Не бе, тук бе. Аре, те ще го довършат. И 4 е тук да си вършат работата. Айде, сега ви бах мамата. Айде. Как може да си сложи само едно такова, бе? О, е. Аз съм, motherfucker. Събирай. Потрошихме всичко и пак си имам. Бомба! Обучени ни отрепа. Цепи. Excellent. И сега ако го щупим тези неща, няма перфект. Той има още едно нещо. Дай тези неща тук да ги строшим. И това е. Готованко съм. Перфект. Yeah. Victory. You got... това ще ми бъде така, съм спечелил. За какво не ми дава повече? Build more or upgrade exit gold storage. Иска да си купя нещо. Що не ми дава? Иска да си купувам неща, пък не ми даваш. Циганска работа. Що така е? Искам да си апгрейдна това. Айде, апгрейдвам го. Путевам. Не знам сега. Макса е... Тук Макса е 700 и 400 на това елексира. What the fuck? Аз искам да съм в клан някакъв цигански. You need to train some troops. Аз даже не знам какво правя. Не знам, приятели, за 7 минути вече почва 6-та. Мисля, че това е достатъчно за първи епизод. Надявам се да ви е харесало това видео. Дано да е така. Ако е така, не забравяйте да дадете лайк с палче нагоре. Също така не забравяйте да дадете да се абонирате. В майка ти. Вау, бърквам се. Много. Как ми се спиват. Не забравяйте да се абонирате. Просто не забравяйте да се абонирате и чао.